Хей, здравейте! Както ви обещах за един клип, как да си направите легло. Ето, всъщност днес реших да го пусна. И добре, нека да започваме. Добре, първо ви трябва една кутия от обувки, независимо каква. Само, че трябва да е голяма, защото вашата кукла да може да си легне. Добре, отрежете от вашата кутия, не знам каква е, розова, синя, каквато искате. Отрежете и толкова трябва да е такова плътното цено. Ето. От тук трябва да е толкова дебеличко, а от тук трябва да е нисичко, за да може да гледа някои неща все едно, истинско легло все едно. Добре, и от тук също направете. Тук отрежете и така. Направете същата част. После си украсете леглото. Тук може да напишете Monster High, тук също нещо такова. После може да си направите някакви платове. Ето така. Добре, после някаква възглавничка. Това е от памук, аз я направих. Не знам дали ви харесва. Да сложим една от тези кукли. Всъщност, ето, това е една кърпа. За да не е студеничко, например, я сложих така. Ето как ще изглежда вашата кутия от обувки, вече е превърната в легло. Ето така, да махнем това, ето така всъщност. Съжалявам, че много закъснях с този клип, но просто не мога да го направя как трябва, защото кутиите не стават много равностойни някои, стават криви и режа малко кривичко. Добре. Следващия ми клип, така мисля, че ще ви направя такъв клип, как да си направите такава стойка. И вашата кукла ще може да стои права, но някой друг път, защото ми трябва още един материал, за да стои така правичка. И мога да го пусна на някой друг път. Например следващата седмица или другата, не знам, ще видя. Добре. Всъщност това беше. Общо взето това беше. Добре, гледайте и другите ми клипчета, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате и да се забавлявате с моя канал. Благодаря, че гледахте клипа. Чао!